Микай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Уважаеми зрители, надявам се да сте се шипали. Ви се изметнахте от танц, бе. Как? Като право, за петък? Право, сутри рано е кофти, правилно. Надявам се да сте си сипали сутрешното кафе, защото днес с Бай Сандо и нашите гости ще говорим за нейно величество книгата. А преди това, заедно с Ели, ще ви кажем нещата, които трябва да знаете преди да излезнете от дома си. Днес времето е дъждовно. Ако трябва да излизате, си вземете чадър и се облечете топло, а ако трябва да шофирате, карайте внимателно. Защото пътищата остават мокри и хлъзгави. На места и единствено съобразената скорост и задължителния предпазен колан са наша застраховка. Карайте внимателно. Днес се навършват 165 години от рождението на Иван Мърквичка. Български художник от чешки произход, живописец, педагог и обществен деец. Той е крупна фигура на българския художествен живот след освобождението. Един от създателите на новото изобразително изкуство. Най-значителни са художествените му постижения в битовия жанр. Народни празненства, обичаи. Как като образец в този жанр е прочутата му картина Ръченица. И Бай Сандо. Уважаеми зрители, щастливи сме, че днес при нас грее именно копие на Ръченицата, любезно предоставена ни за деня от Христо Димитров и Елена Андерсон. Сега искам да ви помоля нещо. Разгледайте картината, вижте, има ли жена в кръчмата? Не, гледайте. Сериозно ви говоря. Ами няма. Ако видите жена, си отдържа главата. А, значи, хората, здрави българи, корава нация, а здрави семейства, но в кръчмата жена няма. А сега не може да ги изкара от ресторантите. И затова 85% разводи. Гледайте и се учете от българите, които са дали здравата основа на тая нация. Е, тия са. Ние с Дани на кръчма не ходим. Само в който кафе. Тогава са били кръчми, сега са ресторанти, то е истил нос. Така че... Ама виж как пък ти красим кафенето. Без нас, какво ще правиш? Не, аз не възразявам срещу жените. Аз казвам само, че би трябвало да се види това нещо, нали? Да се има предвид все пак. Добре. На 23 април 1876 година въстава Перущица в рамките на априлското въстание. Перущице, бледна гнездо на герой. Слава, вечна слава на чедата твой. Еха! На 23 април 1896 година пък в Нью-Йорк се стои първата публична кинопрожекция. И до днес киното омайва стари и млади. Малко са закъснели, в Европа е по-рано. Братята Люмиер са французи. Да не забравяме, че идват и Оскарите и българската актриса Мария Бакалова е с номинация. И ние, разбира се, изтискаме палци, както и Бай Сандо. Правилно беше грешката Балканова. Тя си е балкански жител. Така, да, да. А на същата дата, през 1907 година, писателят Джек Лондон се отправя на околосветско пътешествие. Изумителен автор. Чели ли сте нещо? Значи, всичко, що е написал, съм изгълтал. Между 18-та и 20-та си годишнина. Няма такъв писател. Изумителна работа. Има даже книга, биографична за себе си, пише Мартин Идън се казва, и описва собственото си самоубийство. Как се дави, описва.
А това, що е белия зъб, това са тия разкази за северните одисеи, там златотърсачите в Юкон, в Аляска. Това всичко е Джек Лондон. Една единствена слаба книга има. Малката господарка на големия дом. И то е, защото е поръчка от Холивуд. Той пише, като му дойде. Понеже човека и той е искал да съхрани, а поръчката от Холивуд е явно много по-скъпа, отколко всяка книга. И човек са фаналта е написал. Само това е, според мене, по-слабо. Отново стигаме до музата, значи. Да. Що до музика? Кривия. А кога ще ни кажеш кое е името на твоята муза? Днес. Муза ли? Нямам музи аз. Муза имат младите хора, поне се замаяват покрай некои пуст. Като, да кажем, Беатриче, хубавата Елена, като тия там, дето войни стават за летех, аз вече съм в тия години, дето нямам муза. Ама чакайте, нали, дуендето, вдъхновението... Когато... Кое те вдъхновява, Байсен? Всичко може да ме вдъхнови, що трябва да е непременно муза. Ме мога да ме вдъхнови една хубава природна картина, една хубава маслена картина с маслени бои. Мога ме вдъхновим най-много музика. Ме вдъхновява. И едно агне ще кажеш след малко. А по големите празници, разбира се. Едно хубаво традиционно. Деца вика, то е част от фолклора. Фолклор български безпечено агне. Както знаете на Жеравна, нали? Няма. След малко ще те вдъхновя с нещо, но да продължим. Добре, вдъхновяваме, ама с удоволствие. На 23 април са родени знатни българи. Георги Златев Черкин, вокален педагог и композитор. Петър Слабаков, актьор. Радой Ралим, поет и сатирик. Иванча Дойчева, актриса. Небесен аплауз и памет за тях. Трима от четримата познавам. За съжаление, значи вече трябва да хода. Вече ми е време да ода да се видим. Чакай, къде тръгна бе, Байсандо? Ами като изборяват такива големи фигури и ти ги познаваш повечето, значи вече Ванча Дойчева, тя актриса от Народния театър, беше председател на Съюза на артистите. Изключително финна жена. И добра актриса много. А за Петър Слабаков няма какво се каже. Само да го видите произведението Сина му е достатъчно. Човека е сериозна работа, много сериозна работа. Голям артист, много голям. И той кашля като тебе. Кашля, а той ли? Той си и пиеше, и пушеше, и не се лишаваше човека, и аз го уважавам за това. А и сина му тоже. И той тоже. Днес рожден ден празнуват братя Аргирови, български естраден дует и актьорът Малин Кръстев. Честити и здрави да сте. Я, днеска не е Малинко? Да. Ами, да не бъркаме, бе. Не знам, да аз не помня много, ама ми се стори, че скоро беше. Заблудил съм. Днес Байсандо е световен ден на книгата и авторското право. С празнуването на този ден в целия свят ЮНЕСКО се стреми да насърчава четенето, издателската дейност и защитата на интелектуалната собственост чрез авторското право. Денят е празнуван за първи път през 1955 година. 23 април е символична дата за световната литература. На тази дата, през 1616 година, са починали Сервантес, Шекспир и инка Гарсиласо де ла Вега. Идеята за този празник произхожда от Каталуния. Лопе де Вега? Последния. Инка Гарсиласо де ла Вега. Може би това е Лопе де Вега, да. Толкова дълго име е. Ами, вижте, с авторските права аз искам да кажа нещо, сега разбрах, аз не знаех. Искам да предупреда. Ползват мои неща, мои дъвки. И Рачков, и Сиро Махов, непрекъсно. Значи, има едно, което аз съм казал на Ласкин в момент на гняв. Ще стана ти прасна един и сложа край на и без това колебливата ти кариера, което го пробутват всички. Скоро Рачков чух, че го пробута. А Сиро Махов, като води от време на време това шоу, ми казаха, че го е пробутал. Ако обичат, да се спрат. Няма да ми пробутват моите дъвки. Това всички знаят, че това съм го измислил. Даже когато Ласкин се е опитал да го пробута на Чочо Поп Йорданов. Дуелирали се ни шпаги в Народен театър за майтап и Ласкин каза, защо на край на твоята колеблива кариета? И Чочо казал, на, това е на Сашо. Не е минал номера. Така че много моля да не ми се дъвчат дъвките. Измислете си сами.
Има красива история за днешния ден и празник. В Барселона на всеки пазар са подреждали от едната страна книги, а срещу тях рози. Жените подаряват книга на мъжете си, а те в отговор – роза. Как Стоичков нищичко не е взел от тая работа? Толкова години живя там. Какъв херметик! Отпускаме допълнителни 50 лева към пенсиите и за месец май. Средствата са в размер на 104 милиона и 400 хиляди лева и ще бъдат изплатени на всички пенсионери, независимо от размера на техните пенсии. Това е казал премиерът в оставка Бойко Борисов по време на извънредното правителствено заседание, което се е провело чрез видеоконферентна връзка. Министър-председателят в оставка е изтъкнал, че близо година правителството осигурява добавка от 50 лева за възрастните хора и разходите за нея вече надхвърлят 1 милиард лева. Не е лошо да помогне и на ансамблите. Не е лошо да изпрати и заплатите на театрите, защото не са ги изпратили. Не е лошо още да се вземат в ръце. Но най-паче на ансамблите да помогнат, защото това помагаме на пенсионерите, ама ансамблите, какво тия? Тия хора имат повече разходи, те са по-млади. Младият човек има разходи. Пенсионер да си види да си купи парфюм. Професор Ангелов съобщи за нов рекорд на поставени ваксини за ден. Към 18.30 часа вчера са вакцинирани 21 306 души. Написа страницата си във Фейсбук професор Костадин Ангелов. Благодаря на всички българи за доверието. Колеги, благодаря ви за положените усилия. Със следващия месец целим да вакцинираме по 50 000 души на ден. Обеден съм, че ще се справим и с това предизвикателство. Заедно ще се справим. Завършва публикацията си Ангелов. 20 000 на ден не са много, ако иска до края на юни се оправим. Но пък 50? 50, да, по-добре е доста. Това са 150 хиляди на месец, нали така? Не, 50 хиляди на ден, това са за 10 дена 500 хиляди, значи 1,5 милиона на месец. Да. Дано да го достигнем. При това положение се оправим, при 20 хиляди няма се оправим. А ние искаме юли и август, нали, да се работи по моретата. Тя и държавата има нужда от тази работа. Да се схващат в ръце, да грабят по една спринцовка целия щаб. И вместо да се развяват с едни листя пред микрофоните, Ангелов, Мангелов, там другите, да тръгнат с една спринцовка и те да бучат. Кой види да бучи? В трамвай, в тролей, бучи го! Да може лятото да живнем. Аман вече. Странно е тук, защото по света, особено в Америка, се поставят ваксините и в аптеките. Насякъде, по стадиони, насякъде хората слагат. Да. Тук пак ще се редим по опашки, през едни коридори, едни работи. Да. Една голяма конспирация, братче. Да влезеш вътре, па затвориш вратата. Качи ли сестрата е без гашки. Абе, моля ли се, па навън кара се. Нареждайте столове и блъскайте, трябва да се спасим от това нещо. Ами, нали средата трябва да е стерилна, като се бъдат книжа? Каква стерилна среда? Ти като го извадиш от това там металното спринцовката, те са предварително, те са еднократни. И я разпечатваш, тя е стерилна. И със спирчето мазва и бодва. Откъде ще дойдат тия бактерии да налетат из въздуха с пирохети? Нищо няма. От едно обождане, ти на всяко обождане, ако се заразяваш и пипаш игли и ножици в къщата, няма да има жив човек. Малко ме отчутваш преди да се вакцинираш, четеш една препоръка. Каква препоръка? Една листовка, която е две страници. А не, попълваш, не четеш. Аз нали съм вакцина. Попълваш, чете, не носи отговорност, кога умреш. Това е. Еми да, сега ако в коридорите ги боцкат, кога ще има време да четеш? Не можеш да подпишеш коридора, така ли? Трябва да има бюро Дъбово. Подписваш се, къде дойде. Уния хора как го направиха? Това е един стадион, има 40-50 маси подредени. И хора върват и на всички маси по една сестра млади. Гледат да отметнат работа. Бай Сандо, те може би в момента още спът и не те чуват. Няма да се кандидатираш за политик, но айде да отидеш и да им кажеш твоите препоръки за вакцинирането. На кой? На тия, на щаба? На който трябва. Не искам да говоря с тях. С тях не желая да разговарам. Дано те чуят, надяваме се да ни чуват.
Така, заедно, както казахме, можем всичко. Припомням на зрителите за акцията ни за частните ансамбли. Както ви казахме, всеки ден от 9 до 13 часа сме на площада в центъра на София, триъгълника на властта, тъй като нашите изисквания, както от една седмица ви казваме, имаме желание да ни бъде помогнато. Било то от държавата, било то от частни институции. За тези от вас, които не успяха да видят вчера и не знаят, нека сега да видим едно видео. Повече от 25 години с голяма част от тези колеги, професионални артисти, се опитваме да оцелеме без никаква подкрепа от държавата. От никой нищо не сме искали в тези години. Винаги сме се оправили сами. Представили сме България по целия свят, достойно, с гордо вдигнати глави, както и днес сме тук за призив. Ние не протестираме. Търсиме подкрепа равна, както има във всички сектори и за всички, така да има за частния сектор и за тези най-големи два професионални частни ансамбъл в България. Ансамбъл Чинари и ансамбъл Българи. Обща инициатива заедно да преминем през този счупен мост, който някои съградиха и нарекоха пандемия. Точно преди 16 години, точно по това време, в един хотел в София събрахме около 150 бизнесмена, съмишленици, хора, които милеят за България и учредихме движение Второ българско възраждане. Патриотично движение, целта на което беше да се повдигне българският дух, да популяризираме най-богатия фолклор, създаден на тая планета, българския, и въобще да поставим изкуството на едно по-високо ниво. 16 години точно от днешната дата. Днес, 16 години по-късно, не е ясно ние дали ще продължим да съществуваме. Защото без да можем да продадем един билет една година, повече от една година, разчитайки само на спонсори, които изпитват огромни затруднения вече, ние няма как да продължим да поддържаме тези мащабни ансамбли. Наистина е така. Ние не сме ползвали подкрепата на държавата до този момент. Разчитали сме на хора. Ето тази жена, която върви там е с жълтото яки, Елена Андерсон, заедно с нейния съпруг Ян Чарлз Андерсон, дариха повече от 2 милиона лева за развитието на българската култура и на българското танцово изкуство. Те по-силни ли са от държавата България? Не е ли време България да направи нещо за своите визитни картички? За тези, които обикалят целия свят, които ходят по Бродвей, по Съединените щати, в Япония, в целия свят, за да представят нашето изкуство. До сега не сме искали подкрепа. Не обвиняваме никого. Не казваме, че някой е виновен. Просто има несъвършенство, неточности в нашия закон, които ни дискриминират. Крайно време това нещо да бъде променено, за да можем да съхраним
ансамблите, които сме създали с толкова много лични средства, творчеството, което сме създали и нещо повече. Да продължаваме да работим и да творим. Защото ако ние загинем, за какво възраждане ще говорим? За какво второ българско възраждане? Да, сериозна работа. Да, всеки ден ще бъдем там от 9 до 13 часа, докато бъдем чути. Бай, Сандо, това бяха нашите новини тази сутрин. Браво, браво. Да. Ето, по книги, изобразително изкуство. Пред очите ми се издигате. Да. Сега, аз също, уважаеми зрители, имам известни наблюдения, обаче да пина едно кафенце. Разбрах, че си поръчал козунак от Никай. Да. И ти носа да го пробваш? Е, шега не мога в момента, служи го тук. Да го нарежа ли? Да. Слушах президента Плевнелиев, който участва в едно телевизионно такова ток-шоу, да са звери. Три дена го слушам и му са чуда на акъла. Плевнелиев, известен с друго прозвище, няма да го кажа кое е, малко са поисили. Значи, той нападна персонално всички. Един е бил татуиран, па що са татуирал? Абе, Росчо, кой какво се е татуирал? Твоя работа ли е? Ходиш да им сваляш панталоните да гледаш кой къде са татуирал ли? Та да го оповестяваш. Всеки се татуира където иска, нали? Па другите били, някои били от държавна сигурност, па някои били от комунизма, па не знам какво, вместо да говори по същество, чуди се и той какво да лая като латерна. Росчо, да ти напомня, че беше комсомолски секретар на Неврокоп. Нали знаеш песента? Тя се казваше Недялка, той се казваше Прокоп. Беха неразделна двойка и живяха в Неврокоп, Росчо. Там беше комсомолски секретар по-настоящем Гоце Делчев. Така че, не дей разправя кой къде е бил по партии, защото комсомолците беха най-големите свалячи и нагаждачи и допедавци. Ако обичаш просто, стига ла, стига говори, ти вече си никой. Он е имал татуировка, другия не говорил като фашист. Абе, ти какво искаш от хората? Ти ли ще кажеш кой как ще говори? Къв си? Бил си президент, голем праз. Росчо, моля се, опича си ума. Стига обижда хората лично. Ако имаш нещо да кажеш по принцип, по политика, кажи го. Няма да се спреш и ти. Аз те разбирам с тази млада жена, нали? Трябва да се изфъчкаш нещо, защото с друго няма с кво. Бай, Санто. Извинявай, само заради него можем да прекъснем. Да видим. Да видим. Да, вожда. Криза. Да помогнат с каквото могат в такава ситуация. Решили се с писмо. Добре. Ние добре запомняме това, което те са направили. От Има такъв народ. Значи, какво ще помага с писмо? Може да го разбера? Yes. Някаква важна новина ли ще има? А, интернета в банки е малко. А, в банки интернет. Ето, ето всичко е наред, продължава. За и против. Затова аз приемам решението на изпълнителната комисия да върнем мандата. Да, разбрахме. Това беше ясно, като белия ден. Мандата ще го върнат, защото, нали, от ние им отказаха. Сега хората така разбират политиката, така е прат, нали? Така че, Росчо, ти командваш на Еврокоп, тука не предеш вече. Другия, който ходи да се прави на големе Румен Гечев, е стара комуняга, който непрекъснато ходи и разправа колко велика е икономическата програма на БСП и как той, видите ли, ще оправи нещата, а тия не могат, и другите не могат, и третите не могат. Абе, Румба, ти не помниш какво стана 96-7 година, бе? Па ние не можехме леп да си купим ти, като беше министър на това. Ти, ама, толкова ли бързо забраш, бе? Минали са 15 години. Ма молец се, бе. Ако още един път да сложат, ние ще умрем от глад, пандемия не имам, от глад ще умрат повече. Нали помниш, че нямаше хлеб да си купим? Моля се, Румба, не дей се обажда. Ние казва, няма, нашата партия няма да подтичва след никой да го мори. Вашата партия не може да подтичва, защото нейните симпатизанти не могат да ходят вече, не да тичат.
поради старост. Така че ако обичаш, не говори глупости по телевизиите, не се зачервявай, защото не ти прилича на годините, си професор. Искам да ви кажа сега, от тук нататък са само хубави работи. Говори Мартин Захариев в телевизиите, който е в някакво обединение за българския туризъм. Изключително подготвен, зверски интелигентен, страхотен пич. Който им каза точно какво трябва да се направи за туризма. Ама не с аз съм за по-добър туризъм, а конкретно так, так, так. Това се прави да се знае като дойдат, че има ли, няма ли да има. Ще има ли карантина, няма ли да има. Ако има, кой го поема? Дали са вакцинирани хора? Изброи им всичко. Зинах. Никога не бех виждал последните години толкова подготвен. Той не е от партия, той си е така. Толкова подготвен човек. Очевиден интелектуалец. Много як. Какво искате вие? Тия хора ни трябват на нас. Чуйте го, бе, кой ви пречи. Които и да станете, каквото и да правите. Чуйте го. Има още такива, че да ви кажа. Любен Дилов, макар че сега се е присъединил към ГЕРБ, говори в една друга телевизия. И каза следното. Тя го пита, защо бехте в тази партия, в оная, в трета, пета. Аз също бех смутено от това, защото аз го познавам. Човека е много интелигентен. И той каза, не бе, ние не искаме да бъдем майката на нищо. Ние искаме всички да взимат. Те са една група, такива се умни хора. Значи, мене ми идва такава идея. Е, като то Мартин Захариев, като Любен Дилов, като ни учителът в Казанлък физика, той па с образованието. Да се съберат такива хора и държавата някъде да ги обгрижва. Те да не бъдат в партия. Вие си правете избори, правете си там гласове, кой за кого гласува, купувайте кебапчета. Когато дойде време да се решават проблемите, от тая група, от тоя алианс, от тоя, как да го нареча мамка му стара, ректорат, от тоя департамент, да се взима кой какво да прави. Значи правителството си идва на власт, обаче не решава въпроса Румен Гечев, който е очевиден губещ, нали, той пълен тапак и беше надокарал до просиш като яга. А казват така, дори ние сме широководи, обаче ще питаме сега тия хора. Не ги решава нашата министърка на туризма, не знам къде се намира, а ми пита Захариев. И той казва, госпожа, властта е у вас, ето това трябва да се направи. Ако трябва това, нека го казват пред парламента да го одобряват. Все едно, но трябва да създаде такъв департамент, непременно. Ето това според мен е разбиването на старата система и въвеждането на нова система. Защото партии въобще да няма, няма как иначе. Има. Анархисти са взимали властта в света много пъти. Но не е довело до нищо особено. Да има такъв департамент. И оттам нататък политическите дейци си ръководят там. Те определят кое е с приоритет. Дали първо да питаме то за образованието или то за здравеопазването. Обаче от друга страна, тези главните стратегическите решения и конкретните обождания ще ги, да ги направят тия хора. Предполагам, че с едно 40-50 души нещата ще се изчерпат. И те хора трябва да бъдат обгрижвани, трябва да им бъде плащано, трябва да им бъде осигурявано всичко. Ето новата система без партии. Не, която партия дойде и който пореден идиот се е подмазал на ръководителя на партията и се го турили някъде, да дойде да съсипе всичко. Не, е такива хора. И още една хубава новина. Съобщиха, че пандемията тръгна да си ходи. Хип-хип-ура! Да се маха и да тръгваме вече и келнери и бармани, бъдете в готовност. Ля-ля! Ва! И почвате да сипвате и да слагате и да дробите. Защото дойде време, лятото идва, празниците идват, всички келнерки на боя на нога. И барманите са шето в ръце. Българския народ иска да живее. Да живее свободата! Ура! А сега ще се видим след рекламите по Национална телевизия България. Аз сега да ви дам тия детските книжки, искам да ми разкажете хубаво, защото аз съм млад дядо, не съм стар дядо. Млад дядо,
който има внучка и иска и се интересува за детето. Днес, Бай Сандо, както казахме, ще говорим за нейно величество книгата. За това сме поканили при нас писател, илюстратор и издател. Ралица Мануилова, Лили Спасова, Константин Кирил Иванов. Добре дошли! Добре. Константин Кирил, философ. Много хубаво идва, нали? Да. Разбира се, по едно кафе ще изпиете, нали? С удоволствие. Представете се на нашите зрители. Здравейте. Аз се казвам Лили Спасова. Автор съм на 7 книги, 4 от които за деца. И пиша. Това е което мога да кажа за себе си. А за възрастни кои са? Ами, пиша поезия и проза за възраст. А, поезия. Разбирам. И разкази, да. Най съм наплашен от поетеси. Затова винаги казвам, че съм най-малко поет. Живота ме сблъска с поетеси. Цял клуб поетеси в Димитровградския театър, като отидах. Изключително се оплаших. Поще разказвам. Аз съм илюстратор. Казвам се Ралица Мануилова. Илюстрирам книги от 30 години, детски основно и предназначени за по-млада аудитория. Извинявам се за клишето. Носи илюстрации, ще ви покажа в течение на разговора, но искам да се получи един хубав разговор, защото действително за създаването на една книга са необходими поне 3 души. Поне 2 гении. Да, да. Точно. А издателите вече. Някой, който да ги оцени. Печатарите трябва да са добри просто. Да. Те винаги са добри, знаят как да се. Господин Иванов, вие преди сте гостувал в кафенето. Да. Познат съм като разказвача на приказки, създател съм на Националната инициатива за насърчаване на детското четене, което също носи същото име разказвача на приказки. И отскоро, в резултат на някакъв натрупан опит, защото човек цял живот се учи, създадахме издателство със същото име и вече има 4 книги на книжния пазар. Детски книги, разбира се. Така че тук съм в ролята си и като издател. Миналия път ви ни оставихте едни книжки като подарък, които ние разглеждахме с много интерес. Наистина, просто илюстрациите, самите истории са невероятни. Радвам се. Шарено, шарено зарадва детенцето, много зарадва като е шарено. Ми бай сам да ти не се ли радваш като е шарено? Вече не. И в крайна сметка... Ай, моето дете се радва като е шарено, разбира се. Да. Илюстрациите, илюстрациите са първия досег на децата с книгите и плавният преход към четене. Запечатани да. Са ми една мечка върху едно гарненце бърка. Владимир Лазаркевич. Запечатани са ми просто от детството. Искам да кажа. Тошко Африкански. Бешков. Това просто Ян Бибиян, запечатано ми е в главата. Петър Чуклев, да. Чудомир. Аз коментирам илюстраторите, извинявайте. Илюстраторите на книгите коментирам, докато вие казвате заглавията. Изумителни такива картинки бяха много готини. И всички са много добри. Да. Всички животинки са добри. Помня ги тия. И за Тошко Африкански, много смешна книжка веща. И те има много илюстрации вътре. По-малки, но много. Да. Ето, че толкова години ги помните. Факт, че илюстрациите какво влияние оказват върху... Страхотно, разбира се. Детското съзнание. По-късно да не говорим за Малкия принц, нали? Което в момента мога да ги възстановя. Бате Бойко пак иска нещо да каже. Да го чуем. Каже, Аркадаш. Видите със Сърбия и на други места. По 400 000 ще идват Pfizer на селните. Докато изхарчиме тея, които идват в момента, ще може да организираме, да помогнем и на нашите братия от другата страна. Ето, човека полага усилия. Сега, верно, че не винаги успява, но полага. Не мога да кажем нищо. Деца, вика наш какво? Дай да не го закачаме вече. А добре, как им връщат мандата, а пък той обещава какво ще става след 3 месеца. Той още е министър-председател. Може да се точи тази работа 2 месеца още. Въпрос на навик. Нали знаеш, че без правителство не може. Това правителство ще е докато ония дойде другия министър и му каже довиждане. Да. Не знам. На сухо лайно зъби не се скърца. Нали? Сега няма ги закачам. Аз повече съм казал, че не го закачам. Квото било, било. Госпожо Спасова, вие популяризирате българските автори сред българските деца в чужбина. Как го правите? Чрез посещение там? Четете ли им? Ами, инициативата за насърчаване на детското четене, разказвачът на приказки, е подкрепена от много институции.
И всъщност, чрез клипчета, тъй като пандемията, специфичните условия, които бяха породени в света, засегнаха всички, особено хората на изкуството, на литературата. И всъщност инициативата за насърчаване на детското четене «Разказвачът на приказки» обедини български автори, които направиха свои представяния, четения онлайн. И всъщност тези клипчета бяха разпространени по различни информационни канали, както в България, така и до български училища зад граница. Което според мен е много ценно и много важно, тъй като смятам, че всяко българско дете е необходимо първо да познава своите български народни приказки, да, своите български автори и тогава да премине към света на... Всички в инициативата, мислим така. Да. Затова работим заедно. Да. Всъщност не знам обаче кои са. Та ръкавичката българска ли е? Дядовата ръкавичка. Разбира се. Да, тя е народна приказка. Ама аз понеже съм виждал... Илюстрирана с чуш език. Един път ми попадна някъде. И си викам, сигурно е преведено. Сигурно. Превеждани са. Да, дали е... Поне не съм се забил да видя. Дядовата... Това е ряпата. Той имаше държавна политика в... Ма на руски има ряпата. Точно това исках да кажа, че в... По времето на така наречената студена война... Почти всички известни класически приказки от Запада имат аналог в да, не мога просто да разбереш, на руски автори. Чия, какво като е? Буратино и Пинокио, като Доктор Ох боли и как се казваше другия... Вълшебник от Ошма. Много Дулител, да. Дулител. Много класики имат аналог на руски автори. Мога да ви кажа един начин как да прилъжите децата да четат. Както ма прилъга майка ми. Сядам да ям. Тя ляга на диванчето и почва да чете на глас. Примерно съм 6-7 годиш. Свършвам, а ям доста по-дълго. Свършвам. Грабам книгата и почвам да гледам картинките, защото нали, тя като чете не мога ги вида. Така кара 2 години някъде, след което направи подла маневра. Почва да чете, аз ям, тя остава и кажа, имам работа. И аз мам и гледам. После вече взех да зарязвам яденето, има подлъга по този начин. А за децата дали има значение дали книгата е българска или е преведена? По някакъв начин... Не мисля, че за самите деца има значение, като техни предпочитания. В крайна сметка техните предпочитания се сформират в годините. Тоест, и причината да се сформират такива се крие и както в средата, както в семейството, така и в училището. Ето една мъдра майка. Тоест няма, да, няма такъв изолиран случай, да е причината да е най-единствена, която да формира. Ако е в стих, има проблем. Не, защото стихотворната форма в приказките са значи, зависи от превода. Съгласен. Да, ако говорим за превод на литература, да. Но стихотворната форма е също един плавен преход към сериозното четене, както илюстрациите. Специално за децата не мислят, че има. Но е много важно в книгата и илюстрациите, и текстите да носят своето послание и своята поука. В крайна сметка, точно това е идеята смисъл на книгата, да, и смисъла. Децата да вземат пример от героя, който помага на по-възрастните, помага на братя и сестри, справя се с трудности и това създава в самите деца една банка от знания за това как може да се справи с трудна ситуация. Учи на много неща, учи на търпение, учи на добродетели. А избират ли си децата любими герои? Аз на този ще подражавам. След да, като, примерно, вие прочетете да, книга, даже искам много... да бъда като този. Абсолютно. Всяко дете го прави и е много не случайно останалата индустрия по край книгите. Произвеждат се кукли, дрехи с щампи на герои и така нататък и така нататък. Тимур и неговата команда имаше едно. Mm-hmm. Значи цялата мала децата ходехме да внасяме кимюра на бабите. И дървата. И това да имаше кимюр и дървата. Без да ви е накарал никой. Извинявайте, че прекъсвам този интересен разговор, но е много динамично си, положението. Мен този тон е задължителен. Той не включва никакъв ангажимент за лична симпатия и никакъв ангажимент на програмни сближавания. Това е само добър тон, нищо повече. Аз съм критик на Бойко Борисов, откакто е изгрял на политическия хоризонт. Много се радвам, че и днес си спомни за изборите в София, а не за някои други избори, защото наистина изборите в София бяха Рубикон за българския политически живот и за съжаление тръгнахме в лоша да посока. Но няма нужда не може да се каже, че с малко думи борави. Кой? Таня Дончева.
Това е едно, едно задължително условие да занимаваш с политика. Ама не може да се изразяваш. Не са всичките. Повечето научиха готови фрази, понеже са по 2-3 мандата, и става и говориш чуждите думи. И ако му прекъснеш нервните ганглии, нали, веригата, мек! И чака някой да му каже. Пак има няколко... Закъла си. Има. Съжалявам, че прекъсвате. Такава е системата, за, че времето е на топорчен. А пък ние си говорим за толкова хубави неща. За книги, за хубави илюстрации, за българска лидетка. Говорихме за избора на децата, да. За герой. Да. Та или без орлички, да ви остава живи, та да разровите всички царевични ниви. Едни глиганчета имаше и ловеца ги гонеше да ги трепе. За орлички. Бих се радвала, бай Сандо, да прочетеш една книга на моята дъщеря. Ама аз имам да дислекция. Първото прочитане ми е по-бързо ми върви и почва да... Аз съм отишъл напред вече и запъвам. Голяма част от книгите, които са на пазара, включително и казвам го вече като ролята си на издател, всички книги, които сме издали до момента и тези, които предстои да издадем, са с подходящ шрифт, създаден тук в България, който се казва Адис и е точно за деца с начална и средна форма на дислексия. Да. Стади или форма, кой правилен термин. Аз съм в Витис, нали, имахме там и логопеди и всичко и каза, нема, това е положението. Ненчо, бате, ненчо, фокусника. Mm-hmm. Когато събираме, нали, ние събираме, четем, първо е четем пиесата, преди да почне да я репетираме, и той е като мен и още един-двама има. Трябва да един-два пъти да проща текста, за да ми тръгне гладко. Това е положението. Ощекаха ми очите да чета, гладко не стана. А разказвателната или римуването в детските книги е по-интересно за децата? По-добре прието от децата? Всичко има своята подходяща възраст. Както винаги съм казвал, ако искаме да покажем на децата, че четенето е нещо много, освен че е полезно, е нещо много приятно и готино като забавление и като начин за прекарване на времето, трябва да подберем подходящата книга. Нали, няма как да дадем разказвателна книга на дете на 3 години. Или на 5 дори. Стихотворната форма, илюстрациите, стихотворната форма, разказвателната книга, такава градация, ако мога да ги поставя, всяко нещо има подходящата възраст. На мен лично, съдъки по децата, с които се срещам, вече по-големите някак си нямат интерес към стихотворната форма и към стиховете като цяло. Повече, по-интересен са им, да, разказвателните. Да. Те там и самите илюстрации вече стават. Чепвавели стават отива, доста по-малко. Колкото повече растеш, повече те дърпа проза. Освен това, хора, които пишат в стих както трябва, са много малко. Според мене. Да кажем Пушкин. То за деца. А има ли съвременната българска детска литература, човек, който пише в Рим? Нека и дамите да кажат. Че аз съм взел думата. Аз първо исках да споделя, че е изключително важна симбиозата между илюстратор и автор на дадена книга за деца. Много е важно да се създаде тази невидима връзка, т.е. когато художникът се запознае с даденото литературно произведение, да подходи и всъщност да го докосне и да създаде, за да може книгата след това да бъде примамлива, красива, предизвикателна. Тъй като наистина децата първо възприемат с очите си, нали? Гледат корицата на книжката, разтварят на допир как е книжката, знаете, а пък аз обичам да казвам, като човек, който работи от дълги години в сферата на образованието, да ти мирише на книга. Това нещо, нали, това е незаменимо. Като чувството, отвориш... Да почувстваш как уха е книгата. И също така колко е важно живите срещи. Един илюстратор да се срещне, да разкаже за творческия процес по време на създаване на книга. Живата среща, автор, деца. Тъй като се оказва, че днешните деца направо се изненадват, че има живи писатели. За тях всички писатели са нещо мъртво. Нали, в смисъл, такива срещи през годините, които се правят, реално са изключително значими и важни за подрастващите. Защото има една пряка връзка. Автор, дете. А пък и сами автори, има много атрактивни автори, които се представят по много интересни начини, чрез кукли, чрез театър, нали, други форми разказват, четат, включват децата, приобщават ги в някакъв вид игра, като част от съдържанието на дадена история. И така, това общение, общение е много важно. Той яде, тя му чете край. А искам да питам нещо госпожата. Винаги съм се чудел,
как се илюстрира книга, в която отрицателните герои са герои на ужасите? Ами, аз... Като, например, баба Дрънт иска да ги пече живи, Хензел и Гретел, а пак те я бутат и те я опичат в печката. Ами... Това са леко ужаси. Да, е, слава Богу, на мен не са ми се падали такива текстове. Лично мен ми е трудно да ги правя. Но като цяло, тези герои, които са отрицателните, те са по-лесни за илюстриране и са по-интересни, защото не знам защо винаги... Децата се впечатляват. По-интересни са те. Да. Това са ужаси, бе. Е, ако са, те, то може да бъде нарисувано без да ужасяваш. Е, това питам. Е, за това говорим. Еми, аз се опитвам да илюстрирам без да са ужасяващи нещата. А иначе, добрите героите вече, те са още по-приятни за работа, но това е, че не са толкова забавни. Просто доброто не винаги е свързано с забава. Ти, Пепеляшка, ако вземеш първата част, е ужас. Да, е тормозена, тези, бита, мачкана. Тези семейни разправи вътре, да. Просто едно куче, съгласна като видим, че го малтретира някой в социалните мрежи, ни става лошо напоследък. Да. А представи си това момиченце там, дето го мачкат тия и уроди. Ето, това също е някакъв ужас. Тия, не знам, трябва много внимателно ли. Е, а от друга страна, е като види мечка в парка, ако отиде да я погали. Защото е нарисувана много любезна. Много сладка, да. И баба Меца го... То затова в парковете няма мечки. Има, във Витоша има. Е, там е планина. Аз като казахте парк, си и представих парк, южния, северния, западния и така. Мечки вълци са слизали до Драгалевци. Да, знам. И да отиде, примерно, видя го картинката, дето аз с лъжицата и толкова готина тая мечка и меченцето, да. И той е на мечочка. Да, и готини, мечката ми... А не да се чудиш какво е нарисувано, нали? Връщайки се на стихот... Почти разказахте приказка. На стихотворната форма много трудно за малко дете може да му задържиш вниманието дълго време. Върху даден текст. И стихотворната форма и илюстрациите са причина това да се случи. То може само да разлиства книгата и да разглежда илюстрацията, в крайна сметка това стимулира и въображение. А мога ли да кажа нещо? Извинявай, че те прекъсвам. То пак в контекст с възрастта. Колкото е по-малко детето, толкова е желателно да има повече илюстрации вътре. Точно заради това трудно задържане с текст на вниманието. И вече израствайки, илюстрациите намаляват, като вече в книгите за възрастни нямаме илюстрации, освен нали, ако не е допълнителна... Само документални снимки. На възрастните има, ако става дума за някаква личност. Иначе... Не визирах личности, но няма значение. Има и книги с илюстрации, но те се четат след 12 часа. Да. А не, той има телевизия, сега кой ще книги ще отварям. Медицински филми, колко искаш. Какъв ти е проблема? Имам 12 канала. Има ги, какво да ги правя? Ралица, твоята първа обществено значима изложба, в която участваше на 8 годишна възраст. Всъщност от колко годишна рисуваш? Рисувам от 2 годишна. Това с 8 годишната възраст. Бях в кръжок. Едно време имаше кръжоци по училищата. Слава Богу. Да, и никой не ни караше... Тоест ние си избирахме къде се записваме. Тогава свирах на пиано, не ми се свираше на пиано. И ми се рисуваше. Отидох и се записах сама в кръжока на... Стефан Гацев, той е известен наш художник от миналото, отдавна си отиде, за съжаление. И те организираха с жена си Янка Гацева изложби, това кино Георги Димитров на времето, то сега стана някакъв клуб там интересен. На свои ученици много така всеотдайно ни преподаваха, като включително те купуваха от собствения си бюджет материали, за да работим, което ни първи, втори, трети клас не си много наясно ли точно откъде идват средствата за материали. И там ми е първото участие, но не е нещо, с което се гордея, въпреки всичко интересно. Но там сте се и вдъхновила да продължите с рисуването? Но това с вдъхновението или го имаш или го нямаш. Пък вече е въпрос на обстоятелство, дали ще ти остане усещането, че искаш да продължиш или не. Така че съм благодарна на обстоятелствата вече, най-вече в лицето на и аз много така един път нарисувах едни чували в училище. Аз рисувам цветета. Така и отгоре това. Хума, те поне така се допират и те гледат са ученици и викат, това чували ли са? И казвам, чували са, какво да кажа. Значи иска си талант. Значи, да. Ако ще да ме учи Гоген, няма да ме научи. Всичко ще бъде наред, когато илюстраторите и авторите в България могат да се издържат
правейки само това. Аз това не знам как е. Рисувайки и пишеш. Драматурзите, които пишат пиеси български, не могат да се издържат вече. Имаше преглед на българската драма и театър всеки 4 години и беха задължени, нали, да правят, за да може да се яви на прегледа. И тогава живееха. Можеха от авторските права нещо, сега вече не могат. И са останали един-два, майта и друго работят. Така че аз се чуда за писателите какво е положението. Аз съм много щастлива, че сте тук точно на този празник. И откакто имам дъщеря, определено купувам повече детски книжки, от колкото за възрастни. И за мен е интересно сега на книжния пазар, звездата на книжния пазар, дали е детската книжка или е книжката за възрастни? Ако чисто математически, като създател на националната инициатива, към настоящия момент ние работим с 165 български, детски, съвремени, живи, хубави автори. И сигурно има още много, които не сме открили, тъй като постоянно получаваме и ръкописи, и книги. Това означава, че много хора, че има много детски книги на пазара. Вярно е, че една част от тях авторите се самоиздават. Не знам по какви причини, може би чисто економически, но мисля, че детските книги... Има страшно много литература в момента на пазара. Но със сигурност има бум на детската литература, която се предлага на книжния пазар. И слава Богу, е много читава тая детска литература. Говоря за българската. Сега за преводната не коментирам. Има много хубави неща и там, разбира се. А намаляването на ДДС-то по време на пандемията, как го отчитате вие? Никак. Никак. Що? Аз лично никак. Ами защото имаме и книги, които стоят на едни палета в, и си чакат по-добрите времена. По простата причина, че ние специално като издателство не разпространяваме книгите в книжарници. За нас книгите, при нас книгите стигат до домашните библиотеки на децата, само чрез живите срещи между автора и децата. Чакаме, дали години наред се говореше, може ли за алкохола и за книгите да е едно и също ДДС-то, намалете го. Намалено е. Е, няма ли ефект това? Като цена. Като цена. Като цена? Ами не мога да кажа за другите издатели. При нас, знаете ли, за да стигне една книга до книжния пазар, има няколко участника. Освен автора и илюстратора, има предпечат, има печатници. Не знам печатниците да са намалили цените си за печат на една книга. То ДДС-то всъщност се отразява на този продукт. Абе, но крайният продукт, продукт е резултат от това, от хонорара на... Много хора повели. Така е, но и преди го е имало този хонорар и сега го има. Варима, той не се е променил това, сега опитам махат да едни 20% и пак излиза същата цена. Опитвам се да кажа, че хонорара по веригата, аз не знам да се е променил. Нито хонорара на автора, нито хонорара на иллюстратора, нито хонорара на предпечата, нито на печатницата. Но бай Санто, ДДС-то не се ли влияе на издателя, а не на потребителя? Е, аз мисля, че е така. Той точно така, не се е променило нищо ми. Променил се е само процента ДДС. Точно така. Ама издателя не намалява ли цената, като се промени? Самия издател внася в държавата по-малко. Еми, значи издател трябва да ги дава по-евтино. Как дава по-малко. Той помага, всъщност държавата помага на издателя, не на потребителя. Трябва да дръснат на издателя нещо, за да разбере. Издателят да дава по-евтино. Кое? Книгите ли? Ако плащам на всеки книга по 10 лева по-малко, защото ми е махнато ДДС-то, а преди тя е строила 10 лева, 20 лева, сега ще я дам за 10, защото държавата другите 10 не ма кара да ги внасам. Не може ли? Това е от печалбата на самия издател. Да. Да. Това е така. Но не говори, но печалбата на всички останали по веригата, т.е. не знам дали е печалбата, хонорара на всички останали по веригата при създаването на една книга не се е променил. Там ДДС-то не оказва никакво влияние. Т.е. книгата, която е като крайна цена на пазара, реално, да кажем, една книга, например, средно детска е 15 лева, например, да? Или да кажем 15 лева струва. Реално това пак не е реалната цена, би трябвало да е в пъти повече. Нали така, ако трябва да бъдем честни, защото по веригата има много хора. Значи цената остава еднаква, ама тоест книгата е безценна, да стигнем това до печели това. Повече. Издател, така ли? Не мисля, че издател печели повече. Аз не знам някой издател да е станал богат от това, че издава книги. Ми тогава да турат, като няма значение, 50% ДДС. Да, зависи от мащабите. Що не турат 50% ДДС, като няма значение? Пак ще остане същата цена.
Аз не казвам, че няма значение. Просто не е, за мен лично не е, не е регулирано. Да, кажи. Крайният потребител купува книгата. Поне аз виждах такива залепени бележки. Книгите, нали, сега не знам какво да, ДДС. Те вече се издават без цена на колицата. Това за крайния потребител. Не мисля, че за другите има някакво значение. Тези, които е предлагат. И това е номера да станат по-ефтини, да не може повече хора да чакат. Човека, това, който си купува, той печели. Всъщност ще отдава ни 2 лева. Нека всички да се успокоим, разбира се. И ще продължим с тази интересна дискусия след рекламите. Отново сме заедно и днес за мисъл на деня ще използвам такава, която Столично издателство ползва в рекламните си кампании. Да намериш време за четене е като да намериш време за обичане. Е, Чехово, Теца вика, ако трябва да търсиш време за обичане, с тебе е свършено. Тя идва сама. А виждам, че сте ми донесли подарък, това комплект чаши ли са в тази кутия? Какво има? Прилича на кутия за торти. И чаши така редат, 3-3. Да. За уиски. Но е доста по-сладко, тъй като вкуса остава за много дълго време. Тортата изяждаш, докато вътре това, което има като съдържание кутията, оказва влияние само на вкусовите рецептори. Това е така наречената кутия на разказвача на приказки. Първата, поне аз не знам за друга абонамент на детска кутия, тя е част от проектите на Националната инициатива за насърчаване на детското четене на разказвача на приказки. И вътре в нея има книга и неща, аксесуари, да кажем, свързани с четенето. Учила, да кажем. Не. No. Тя, понеже е за деца, не е за възрастни. Да, бе, сетих се. Такава кутия родителите могат да всеки месец да подаряват на своето дете. Има хора в екипа, които следят децата, какви книги са получили, какви са хобитите им, като база данни. Така че да подберат подходяща за възрастта му и за интересите му книга всеки месец. Вътре има книга, книгоразделители, понякога има чаши с героите от книгата или други неща, има кълъфи за книги, много-много различни аксесуари. И тъй като детето получава, както виждате кутията, тя обикновено има една пандека отгоре, под формата на подарък, започва във времето да асоциира думата книга с думата подарък. От което няма нищо по-хубаво, разбира се. Да. И така... Това е тайното му място за книги, за четене, нещо. Да. Почва се образува някаква енигма. Браво, много хубаво. А сега, разбира се, дойде време и за малка закуска. Заповядайте да си хапнем преди празниците от най-вкусните козунаци. Козенака на Никай! Освен най-вкусен, това е и твоя козунак, Байсандо. Личният ми козунак. Пийте кръвта ми, бе! Пийте я, бе! Заповядай. Пийте моята кръвчица, бе! Ух, че обичам козунак, как се дебелее! Искате ли да ви покажем, Ралица да покаже книгата, която правим заедно сега? Да, да, с удоволствие. И тя ще каже повече не само за иллюстрациите, ми за автора. Това с автора е страхотно, защото автор е една... 11 годишна девойка. Девойка, да. Да. Когато скоро, между другото, спечели един конкурс на Възрожденско читалище Зора. Надявам се да не бъркам името. В Русе. Така, тук носа, аз не знам как да ги показвам, така че да се виждат. Ако искаш ги, дай, ще ги... скици, примерно, към книгата. Всичките ги... Всичките ги рисувало... 11 не, годишни. Не, това са нейни иллюстрации. Книгата е написана от 11 годишно. А книгата е написана от момиченството? От детето, да. Точно така. От момиченството. И е много интересна история, Влади, защото... Начин. Да, Владимира Начева се казва. Защото там нещата се случват като в Алиса в Страната на чудесата. Някакви такива... Тя е една случка, нали, завъртяна от различни посоки погледната, но... не знам... Те и за мен са подходящи, много ми харесват. Да, точно това е, че, не знам, може би после ще е полезно тая книга и възрастните да я прочитат, за да се сетат как са виждали нещата едно време, но това ми хареса, че текстът абсолютно се личи, че този мозък е необременен. Защото, както каза Лили, връзката между автор и иллюстратор е много важна, понякога път е трагична, когато не се получи. Ама не, то аз, Рали, проблема, ако греша, иллюстратора не се наема да иллюстрира една книга, ако тя
ако не ѝ харесва текст. Няма такъв случай, както и издател няма да издаде една книга, ако не му харесва, с нас се свърза редакторката на... Имам дълбоко съмнение в това, което кажеш. Поне. Защо? Значи, не му харесва книгата, обаче току-що е написал Ален Делон и едно си в издателството. Ще я издадето, ще му пукат ушите. Това са изключения. Да, ли, това искам да кажа. Това са изключения. Ето ти Бай Сандо, нали питаше за страшна картинка? Илюстрация. Имаше едни баби яги, едни работи, просто с едни брадавици на носа. Баби ягите вече не са... Не са ли актуални? Да, изчерпаха се. Ага, изчерпаха се. Имаме мутанки. Никога няма да забравя. Тя е картина на някой художник обаче. Тримата богатири, това е руското. Да. На три коня спрели са конете и три руски богатира. Застанали с пълно въоръжение, нали знаете тази картина? Аз, да. За съжаление, запомних на кое. И аз не мога да. Аз в момента забрах. Иначе същам за кое ми говориш. Нали същам за картината? Да, да, тя е много популярна. Тя е като казаци пишат писмо на султана, толкова популярна. Изключителна така героика. И в детска книга беше някъде сложена. Тя точно това, че има илюстративен момент в нея. Руските богатели са, те са и в анимационното кино на... И Василиса прекрасна и Иванушка глупака. Да. Това са руските герои. Така е. И това са приказни герои, да. Позападна щука да настане в минутата. Така, от тогава са награбнали и са... Ще ще надовършат книгите вече, то така ще е. Вече като заседиш, залежиш да четеш и тя... Полека, полека. Ще кажете ни довършат. Сега за вашите, покажете ваша. Ще ни довършат книгите, това ли каза? Ами ще надовършат ми. Младежите ходят да живеят, аз седа вкъщи. Мани, остави. Това е друг проблем. А, покажете вашите. Може ли да... Помоля да... Ето тук е книгата. А, това ли? Ваша ли е в това? Вътре, да, то е споделите. Вътре съм сложил просто една книга. Да. Извади чашите. От другата страна. Да. И аз сега като децата. Толкова се вълнувам и сега ще се изложа. Не знам как да отворя кутията, Мани. Тя е с такова... Много пакетери. Че се кривна комбинация. Аз като едно дете знам как да отворя. Ето, това е приказката за рибката Лана. Една морска история. Рибката Лана ли? Няма такава риба. Вече има. Ами Бай Сандо, тази книга явно не си е чел. Не Лана, нема, аз съм рибар. Нема риба Лана. Ама така е името. Това не е... Мрена рибка, виж колко умряна. Тя са леноволна за това. Това е името на рибката, бе, Бай Сандо. Кой е хубаво умряна? Това е рибката Лана, книжката, приказката, илюстрирана от художничката Весела Тончева. Тя е наша сънародничка, която живее в Дания. И всъщност така се случи, че последните илюстрации, които трябваше да направи, реално в онлайн среда, нали... Малко е подводна работа. Да, и се получи една много страхотна симбиоза, независимо от разстоянията между мен и нея. И резултата рибката крайния се Лана получи една колоритна, пъстра, красива приказка за деца. Да, ли си има разказвач на приказки там в ролята на Делфина? Да, разказвачът на приказки. А какво ще кажете за тия дет с батерийки? Какво? Отваряш книжката, детето натиска и почва му се говори нещо и да му се пее. Това са играчки, не са книги. Е, това е по-интерактивен начин, да кажем, по-мъничките, да се зарибат, да, по книжките. Ако говорим за звуци на животни... И звуци на животни, и песни, и нямко. Да. Почна да разгранича. Това е добре. Добре ли е? Интересно е, провокиращо. Не отива ли към дигитализация на четене? Това интерактивна книга ли се нарича? Ама днес... Книгите, в които има бутони... Не, книгите с звуци не се наричат. Музикални книги се наричат. Музикални книги, да. Такъв тип по-скоро. Да. Дори има книжки, които вече се правят вътрешно с осветление. Да, т.е. когато си легнеш вечер, си натискаш копченцето и свети, и може да си четеш в тъмното. Да. Има на Майя Бочева книгите, която беше предния път с мен. Да. Има и 5D. Отваряш ги и става замъка. Излиза, вау. Или ти показва един страшен вампир. 4G. Панорамни книжки. Ама те ги имаше и аз като бях дете. И аз като бях ги имаше. Да, ама не знаехме за 4G. Не мисля, че има интерес към тях изобщо в момента. Мамо, старо, те са с много, много кратък живот. Тогава сме малко били дете, стават на парченца много бързо. Да, истина е, но всъщност моята дъщеря много ги обича. И отваряме, да, тъй като става картинката реална пред нея. И са и много интересни. Бех скъсал едната да видя там какво има вътре в една къщичка. Да. Изкъсах вратичката. Ето по тази причина, сипах я.
Тъй като днес е 23 април, Международен ден на книгата и авторското право, съвсем спокойно можем да си кажем, нали, честито на всички замесени, благодарение на които в децата се провокира страстта към книгата, като се започне от къщи, баба, дядо, мама, тати, и се стигне до учители, стигне се до илюстратори, писатели, издатели, библиотечно-информационни специалисти, които работят с децата в отделните училища. Така че да чететим празника, и като говорим за книга, тук може да кажем, че на книгата, независимо дали е книжно тяло или на дигитален носител, да, тъй като живеем в такова време, няма как. Да, това е част от живота ни. Но все пак носи сама по себе си много неща. Така, да, че част от живота малко взе да ме смущава, да ти кажа. Това от възрастта. Да. Ще почнат и по-нови трактове да стават по компютъра. Малко тази работа, еми, натам върви. По компютъра се запознават, по компютъра си говорят, по компютъра се харесват. Абе, има и кожа. Става много весело. Има кожа. Има да чуеш гласа, да миризмата. Какво е това, бе? Та накрая и книгите, и отиде коня у ряката. Go horse to the river, нали? Да. Такава е работата. И аз искам да използвам повода да честита на всички, както казали, или замесени в създаването на една творба литературна, на всички автори, с които работим, на всички учители, директори и организации, които по някакъв начин ни подкрепят, да продължават да творят все така добре. Какво исках да кажа още за кутията и за инициативата. Говорихме си за това талантливо дете. Оказва се, че доста талантливи българи има, които пишат. Но тъй като днеска не е само Международен ден на книгата, а и ден на авторското право, това е много, много важен елемент от взаимоотношенията на издателя с автора и с илюстратора, защото ясно регламентира отношенията, а така трябва да бъде. Някаква Жорж Санд се появява нова българска, от малка щом пише, ще стане голяма писателка. А как стана връзката с, на вас с нея? Вие ли се свързахте с нея? Или с кой? Тя ви потърси, момиченцето, което е написало книга. Ами, ние имаме, за моя голяма радост, широк кръг от контакти и познати с хора, които творят. От музиканти, артисти, редактори. Иглика Пеева, която е редактор на книгата, добре позната със своите пиеси от град Русе, тя се свърза с нас, направи връзките по-скоро между мен и родителите на детето. Те казаха, ние не знаем нищо, дай да намерим хубав илюстратор. Аз им предложих, и понеже познавам творчеството на Ралица, в смисъл работим с много илюстратори, когато прочетох текста, някак си, когато четеш един текст, той илюстраторът ти излиза пред очите. Веднага го свързваш. Да, познавайки как рисува и какво рисува, веднага го свързваш. И ето, нещата стигнаха до създаването на илюстрациите и скоро ще стигнем до самото издаване. Колкото и да е труден периода, чудесно, поне за нас. Това, гордеем се с такива деца и да се надяваме все повече. Ами да, в крайна сметка това е бъдещото поколение. Да. Но па и писатели има напоследък много. В кавички усещам, че слагаш някакъв. Ами сега, такова изобилие от писатели, според мен, не е имало последните 50 години. Той и певци е така. И всекакви артисти, па ако знаеш колко има. Артисти, ако знаеш колко има, ум да ти зайде. Значи пишат, бришат. Страшна работа. Страшна работа. Е, това е ролята. Между другото, аз като казах, че един илюстратор не е сигурно, че ще приеме да илюстрира една книга, ако тя не му допадне като текст. Това важи за всички останали. Един уважаващ себе си редактор никога не би допуснал една книга в суров вид и изобщо, ако няма нищо, което като съдържание в него, да стигне до пазара. Ама Димитър Пенев има 3. Точно колкото са и думите, които разполага. 3 и са издадени и 3-те. Стоичков има книга. Mm-hmm. Той знае Барселона и друго не мога вдеме. И да пцува. Бербатов ще издава книга. Детските книги е нещо той, много. Той Криско има. Детските книги са нещо много отговорно. Абе да, тие не са детски поне. Слава Богу, няма да усакатат децата с техното безумие. Работим с един прекрасен редактор, който мога да кажа името му. Елена, да? Елена Павлова, която е автор. Държа да кажа, че познавайки Ели, не би допуснала книга, която
е направена през пръсти да стигне до... На Чичо Пенчо. Тя е феномен, книгата. Тя трябва да бъде изследвана. Конгрес на графолозите. Страшна работа. Мисли, които отиват... Тук ние мислиме 20-30. Далеч от бъдещето. 22 век са там. Това е сериозна работа. Днес, разбира се, в нашето кафене може да кажете всички имена на книготворци и да поздравите който искате, който пожелаете. Разбира се. Ние сме си. А, аз вече го направих, така че е ред на ролица. Не съм човек на словото. Аз съм художник. Няма как да ви изрисувам пожеланието си, но пожелавам на всички да... да са здрави. Първо и да се грижат за духа си. Едно от нещата, с които мога да го направя, това е книгата. Както и чистите човешки взаимоотношения. Безспорно. Безспорно. Много красиво го каза. Благодаря. Да запазим душите си чисти. Така, да. И да поздравим всички наистина, които са замесени в това приключение. Нали? Да се създава изкуство. Винаги съм харесвал художниците. Винаги. Те са моята слабост. Като си говорим за авторско право, ще измества малко фокуса. Знаеш ли коя е единствената държава, в която правата са завинаги? Никарагуа. И кафето е завинаги никарагуанското и това е. Да. Докато тук в нашата страна, законно, доколкото аз съм запознат... 70 години. Е, точно така. Ама знаеш ли разделение на... Има два фактора. Глава 6 на въпросния закон, че ако авторът е известен, правата се запазват 70 години след смъртта му. Ако обаче не е известен, това може би само в нашия закон го има, е 70 години след първото публикуване на произведението. Има разлика. Има. Дали си известен или да не си известен? Половината може да е от тия 70 години, но аз това не го знаех. Тоест 70 години след това, след смъртта, то отпада. Да. Ако е известен, да, отпада. А кой определя кой е известен и кой не? Аде. Това е проблема. Това е въпрос, за който може да си говорим дълго. Може много да се говори, да. Това като... доказано като име, като в обществото, в резултат на творчеството си. Това е вратичката за чиновниците да вземат Николев. Едно време така беше. Носиш ни пари и това е много отдавна, че си активен борец против фашизма и атак. Въобще не си сънувал, нали, такова нещо. И почваш да ползваш привилегиите. Тук е така, семейството носи едни пари, като е много известен. Моли се, на комисията или там, който я напишете, ми, дай да ви се тук 5-6 хиляди, ще напишем. И так и ето. Нещата се уреждат, всички доволни. Всички весели, всички доволни. А крайният потребител? Крайният потребител, хръц, пръц. Според това е положението. Се определя от читателите, Бай Сандо. Точно така, много добре. Кое се определя от читателите? Това дали даден автор е... Значи в библиотеките се използва термин на живи книги, мъртви книги. Значи книги, които дълги години стоят абсолютно недокоснати. Като Евгений Онегин, например. Не дайте така, защо Евгений Онегин? Мислите ли, че не се чете Евгений? Най-великата книга, писана от човешка ръка, след Дон Кихот, според мен, е Евгений Онегин. Мисълта ми е, че живи книги, мъртви... Да, това се определя само от времето. Никой не може да каже след 50 години кой ще остане от своя. Тук се включват 50 романа безспорни. И оттам нататък започва тавтологията. Ами той сега, знаете ли, че го беха издали? Еди, къде си? Ама вие тук. Христо Бойчев, драматург, е издаван повече извън България, отколкото в България. Винаги мога да докажа всичко. С едни 5000 лева в един плик. Всичко мога да докажа. Мога да докажа, че съм жена. Или аз, че съм мъж. Вярвайте ми, да. Знам. Така че цялата работа е направена да мога некъде да се усуча у вартоли. Това е. Понеже тук има и автор, и издател, и илюстратор, още нещо мисля, че е важно. Има много качествени и много ценни книги, които могат да бъдат пропуснати и от родители, и от деца, заради некачествената илюстрация и некачественото оформление. Абсолютно е възможно да го съсипе. Да? Аз получавам и такива ръкописи, и такива книги, които за мен са прекрасни, но ако тя се намира някъде на някакъв щанд, на някой книжен пазар, човек ще я подмине, просто защото няма да му грабне окото. Ето колко са важни илюстрациите в една книга. Да, не ти каза за превода. Да. Аз знам наизуст 12-те стола. Почти буквално го знам. Идва 10 ноември и ново издание. И казват, доста неща са прибавени, ония беха урязани. Купувам новото издание.
на 10-та страница захвърлям книгата до камината да паля с нея дървата. Преводът е уникален. Нищо общо няма с чувството за хумор на тия хора, заради което се чете книгата. Това е защото преводът също е вид творчество. Точно да. Така. Да. Дойдох, и защото е по-ефтино на издателя да найме да някой, който не е толкова добър и доказан. Ако няма чувство за хумор 12-те стола, не е 12-те кой стола. Го интересува проблемите на социализма през 32-а година примерно, в Русия, дреми? Е, това е. Усъкатено е едно от най-великите произведения. Ние благодарим за вашите подаръци и ние имаме за вас също. Ние благодарим за гостоприемството. Това като Добре. Четеш, топваш в това и разлистваш. Между ближе. Добре. Заповядайте. Благодаря. Дай на Дани. Да има Дани. Благодаря. Да не извенцира децата. Благодаря. Много беше интересен днешния разговор, разбира се. Завършихме за честит празник и наистина много ви благодаря, че сте тук с нас, точно в този ден. Завършваме и седмицата. Бай Сандо, ще завършиш ли седмицата? Ще я завърша. Браво. Ето, завърших я. Искам да ви кажа, че почва страстната седмица, в която ще се видим пак преди празника. Това значи, кой каквото има жена, подфаща я и страстно, защото идва Великден. Благодарим много, че и днес изпихте кафето си с нас. Поздравяваме ви, Дани, с финалният ни танц. Бъдете здрави и успешни! Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза.